Нико, здравей! Сега ще ти покажа моето работно място. Ето тук работя аз. Ето в тези шкафове стои рибката, която ползвам, долу са сосовете. И ето тук с тази машина аз правя яденето. А ето тук на тази лента дърват ето тези чинийки. Ето така. И оттам нашите клиенти си вземат яденето. Ето тук сядат на саперета, ако искат. А тук работят другите мои колеги. А сега в момента Нико, ето го и моя приятел, ето ми е касата. Сега в момента тук има парти, ето там в далечината. И ние чакаме гостите на партито да дойдат при нас, за да ни направим един урок как се приготвя суши. Те ще седнат тук на тези места, ние ще бъдем тук отвътре и ще покажем как се прави сушито, след което те ще имат време, нещо като състезание, всеки един да направи няколко порции суши за себе си. Който се справи най-добре, ще има и награда, както и при теб. Ти когато си послушен през деня, мама в края на деня ще ти дава по едно левче. И когато събереш много пари, тогава ще отидете в Джамбо или в Хиполент и ти ще може да си купиш играчка. Това е Нико моето работно място. Ето тук аз идвам на работа всеки ден и работя. А сега Нико ще отидем да погледнем на практика какво се случва. Ето тук са коридорите, както в моловете, които са в България. Това са Нико магазините, в които има различни неща. Нико, виж тук колко много хора има. Те са събрали и празнуват. Ето ги хората. След което те ще дойдат при нас. Ето този бабко е моят приятел. Ау! Виж тук какви маси са организирали. Но все още е рано. Ето тук ще има музика. Сигурно ще има и състав. Ау, всичко колко е цветно. И това е Нико. Хайде, Нико, казвам ти чао, след което ще ти направя ново филмче утре. Чао!